На търговете се явиха кандидати за три от обявените имоти част на общинска собственост в град Телхово и за два язовира в землището на село Гранитово. На търг за отдаване под найем за срок от 10 години бяха отдадени част от поземлен имот на улица Морава, част от дворно място на улица Търговска и част от терен на улица Александър Стамбулийски. За имотите част на общинска собственост в град Телково се явиха по един кандидат, докато за двата язовира в село се явиха съответно по двама и трима кандидати. Според заповедта на Кмета на Общината за обявяването на публичните търгове, при липса на кандидати втория търг ще се проведе на 26 септември, когато ще бъдат отдадени Здравен дом в село Бояново, помещения за здравна служба в селата Борисово, Стройно, Жребен, Добрич, Малък Манасир и Транково. За отдаване под найем са обявени още два водоема в землището на село Вълча Поляна, един язовир в землището на село Мелница, както и сграда намираща се на общинския пазар в град Елхово.